Здравейте, изключително спокойно започна изборния ден тук в Пловдив. Всички 476 избирателни секции отвориха на време в 7 часа. Общо 4 са избирателните секции с подвижна избирателна кутия, 11 са образуваните в лечебните заведения, по една в Пловдивския затвор и в следствения арест. Тук право на глас имат близо 300 000 души. Те могат да избират между 14 кандидат кмета. Ето и подробностите. Здравейте! Да, изборният ден започна в 7 часа в всички 476 секции на територията на град Пловдив. Получихме информация, че навсякъде изборната обстановка е нормална и няма нарушения. Нямало е закъснели членове или някой, който да спъва работата? Не, за сега нямаме такава информация. Нали се още обобщаваме места, където евентуално някой не се е явил, за да направим замене, но всички комисии е имало мнозинство и са могли да отворят секциите, за да започне изборния ден. Още рано сутринта двамата кандидат кметове Славчо Атанасов и Здравко Димитров упражниха правото си на глас в две пловдивски училища. Ето за какъв Пловдив гласуваха те. За по-доброто на Пловдив, за Пловдив на нашите деца, такъв какъвто искаме да бъде, а именно най-добрият град за живеене в България. С високи доходи, с чист въздух, с възрастни хора, за които си мисли, с управление на последно място, управление на общината, с лице към хората, с разбиране. Гласувах с нагласа, че най-после ще сложим край на един порочен модел, 8 години управлявал град Пловдив и нанесъл сериозни поражения на града и ще ви кажа най-вече поражения на града, нанесъл в вярата на хората в институциите. Под изключително силни мерки за сигурност протича тук изборния ден. МВР участва с около 1000 полицейски служители, част от които са от противопожарната служба и жандармерията. Те охраняват 1003 избирателни секции, намиращи се в 426 изборни места на територията на Пловдив и 17-те общини в областта. Продължаваме да следим изборния ден тук в Пловдив за вас.